казваш, чувствам се във форма, в която до сега не съм била. На големи състезания вече, когато тръгваш към ринга, независимо на каква фаза вече е състезанието, какво си казваш точно? Ти самата. Може ли към камерите? Да. Ами, при мен лично желанието да победя винаги е страшно голямо. Казвам си, че трябва да покажа всичко, което мога, че трябва да го искам с цялото си сърце и че край на краища това е най-важното. Ако аз го искам повече от другите, то нищо не е невъзможно. Добре, благодаря ти много. Сега искам да поканя генералния секретар на федерацията, господин Сапунджиев. Господин Сапунджиев, заповядайте, имате думата. Ясно е, че така ще изпратите след няколко дни Горяна с надежда, действително, момичето да успее, защото тя го заслужава и да зарадва цяла България. Да, разбира се. Както винаги, отивайте на голямо състезание, не очакваме минимум медал, да не кажа да стане шампионка. Знаете, последната олимпиада младежка имахме шампион, така че да. Се надяваме, доколкото чуваме от треньора, добре подготвена ние каквото зависеше от нас да правихме, за да ни протече подготовката.